този сет вие кръстихте любимката на мама. Не е класическия комплект, който е подходящ за първи учебен ден, но е много нежен и много красив. Тези буфан ръкави с много нежни перли, които се съчетават с нежността на тази дълга пола. Аксесуари имаме и за този комплект. Предлагаме ви тази диадема, която е в нежно екрю. За по-хладните дни сме подготвили прекрасна нежна жилетка с красиви перлени елементи по копчетата. В този сет отново сме заложили на класиката и той за това толкова много ви хареса. Плисирана пола с колан и много красив завършващ елемент. Имаме една много интересна риза, която е типична за нашия стил в Carnival Kids. Нежни дантелени волани. Цялостната визия се довършва от тази диадема. За по-хладните дни сме подготвили жилетка, която също е с актуалните панделки за сезона. И тази визия завършваме с класическите дълги до коляното чорапи. Визия номер 5 ви представяме в момента, която вие нарекохте модерната отличничка, защото в полата са комбинирани модерните пепитини елементи, които малко напомнят на облеклата на мама, защото всички знаем, че мама и мини-ми е топ комбинация. Следващия сет, който вие комбинирахте, е доста нежен, с нежни перли, които се комбинират с тези, които са по деколтето на блузата. Шифонът на ръкавите се комбинира с прекрасните шифонни волани на полата, които са леко обемни и придават една много красива приказност на целия тоалет.